Училищен звън. Утрото с усмивка оздрави света и радостно тупкат малките сърца. Двора зашумя пълен с ученици. Щом звънецът бие, сякаш тресна магия, класната ни стая оживява. Ла-ла-ла-ла-ла, битвата разшири и с весел глас пее всеки от нас. Фами-фа, фа-фамире-ла, соло-до, со-соло-до, ей, соло-до. Мечтай, съграждай. Вие не просто ще се учите да смятате, да пишете, да разказвате. Вие ще се учите да създавате нови светове. Това е ценността да търсим познанието и ценността да се самоусъвършенстваме.